Здравейте, малки сладки брикчета! Аз съм Кристияна Атанасова и днес ви вземам с мен в бекстейджа, където ще ви срещна с един от най-любимите изпълнители на цяла България. Певец, композитор, продуцент, артист. Здравей и добре дошъл на Влади Ампов Графа. Hello. Кажи ми, как се чувстваш след срещата с варненската публика в Дъбрик? Аз много обичам Варна и срещата с публиката в града. От тази любов продължава повече от 20 години и много обичам да пея в The Brickport, защото тук се получават много хубави партита, много хубави концерти, прекрасен звук, хубаво осветление, много хора идват и се забавляват, пеят заедно с мен. Представих и някои нови парчета, разбира се, най-последното, което се казва Един път на 1 милион. Песента Вселена и Вековна гора от последния ми албум. Хората много се забавляваха, беше много енергично, емоционално и искам да благодаря и на моите хора, музиканти, с които бях, Венци Трифонов и Борислав Боджиев Борче. Със следващия въпрос надикваме малко зад колисите. Кажи ми, имаш ли определена рутина, която спазваш винаги преди да се качиш на сцена? Не бих казал, че е рутина, по-скоро така концентрирам се за няколко минути и излизам и давам всичко от себе си, защото обичам срещите с публиката, обичам да изпълнявам музиката, която съм измислил през годините и това е много прекрасно, защото аз всеки път се сещам за тези моменти, в които съм композирал определена песен. Когато съм на сцената, всъщност изпълнявам неща, които определено са ме развълнували, когато съм ги създавал и ме вълнуват още повече, когато ги изпълнявам. И е много странно, че това вълнение не спира. Има песни, които са на повече от 20 години и аз напоследък често благодаря на публиката, че така правят тези песни да са живи. Благодарение на тях песни като Ако има рай, давам всичко за теб и да не ги изреждам, се превръщат в любими и, айде да не кажа златни, но по някакъв начин остават във времето, което е страхотно. Как се създава един хит? Как се ражда една песен? Първо е текста, първо е музиката. Различно е. Аз, когато сядам да правя музика, не си казвам, сега трябва да напиша хит или трябва да напиша бърза или бавна песен, то просто се ражда. Различни неща те инспирират, вдъхновяват. Може да е някой нов звук, който съм си купил, нов синтезатор, тъй като аз съм маняк на тази тема. Имам с музикално продуциране още от детските си години и имам си собствено студио, в което си сядам и така и се изключвам от света и експериментирам постоянно с звуци. Понякога сядам само на пиано или на китара и започвам да си свира някакви акорди и се ражда мелодия. Различно е всеки път. Текстът понякога идва заедно с мелодията. Обикновено го правя след като измисля мелодията. Започвам да се пробвам да наместя думите по мелодичната линия. Обичам също така да се комбинирам с текстовете напоследък и с други хора, защото през годините съм написал адски много. И в един момент ми се искаш аз самия да се изненадам. Ето, например, Един път на 1 милион. Текста не е мой, а на Руши. Много изненадващо. Ние не се бяхме събирали в творческа колаборация от 20 години, когато аз написах музиката и биите за Хотел 2 звезди, неговата емблематична песен. И сега, 20 години по-късно, всъщност се събрахме за моя песен, която аз изпълнявам пак отново по негов текст, което е страхотно. Често се колаборирам и с други автори. Сега за новите неща, които правя и като битмейкър за една песен работя с Денис Попслав, много готин млад музикален продуцент и композитор и аранжьор, изключително талантлив. Така че съм отворена система, освен че нали, основно аз си правя нещата, но напоследък така ми е интересно да се колаборирам с други хора, освен като изпълнители. А кой е изпълнителят, който вдъхнови малкия Влади да започне да се занимава с музика? Много са изпълнителите. Аз като дете, тук в България още нямаше такива плочи. Баща ми носеше Шаде, Стинг, Simply Red, нали, от Питър Гебриел много съм слушал. Реално осъзнах сега напоследък, че групата, която адски много ми влияе в последните 20 години и която е свързана с живота ми, с нещата, които преживявам и смея да твърдя, че това ми е любимата банда, това са Coldplay и аз много ги обичам и музиката по някакъв начин супер ме докосва и ме вдъхновява и това всичкото, което те правят като концерти и като въобще цялостно музикално присъствие. Coldplay за мен са
една от големите групи световни и те ще останат. Музиката ще остане тяхната във времето и това ми харесва в тях, че те реално са това, което са и затова хората толкова много ги обичат по целия свят, защото музиката им говори. Какво обича да прави Влади в свободното си време? Имаш ли хоби? Какво обичаш да правиш? Ами, обичам да правя музика. Свободното си време и това правя. И в не свободното и свободното само това правя. Напоследък започнах да се занимавам по-усилено с театрална музика. Не знам дали знаеш, направих музиката за едно представление в Младежкия в София, което се радва на много голям успех. То е детско семейно Пипи дългото чорапче. Сега получих много предложения вече за по-големи, в смисъл не детско представление, по-скоро едно много яко заглавие, няма да казвам още, но започвам да се занимавам и с това към края на годината. Иначе, какво правя? Нямам хоби и това може би трябва да се промени, не знам кога ще се промени. Обичам да ходя да тренирам бокс, това е нещо, което правя, но това не бих казал, че е хоби, по-скоро начин да се поддържам във форма и да мога да издържам на сцената, да съм по-активен. Кое е това нещо, което прави Графа най-щастливия човек? Тая песен, между другото, е писана за моето момиче, текста за Мариел, още преди така да се случат нещата между нас. Всъщност аз написах този текст. Като някакъв блян, ако тя някога ми обърне внимание, ще ме направи най-щастия човек и това се случи. И да, семейството ми, напоследък гледам децата ми колко са яки, защото те порасват и са супер интересни, още по-интересни. И те не са спирали да бъдат интересни, във всяка една възраст са интересни, но сега са вече тинейджери и е много готино, защото си говорим супер свободно, сме приятели. Разбира се, не мога да не кажа, че музиката ми е голяма любов. И аз наистина... То е много голямо клише това, което казвам, защото всеки го говори. Музиката, емоция, и аз просто го слушам непрекъснато и от други хора, и от хората, които сега започват. Клише, защото е истина. Аз просто обичам това, което правя. Наистина се потапям в него и това е моят двигател. Аз се чувствам жив по този начин, правейки музика и изпълнявайки на живо. Даже това си говорихме с Венци, като пътувахме към Варна вчера, че сме едни щастливи хора, че се занимаваме с тази професия, защото тя първо ни разнообразява, кара ни да се срещаме с нови хора. Всеки път е различно. Всяка една среща с публиката не е същата като миналия път, миналия концерт. Аз сами искам всеки един концерт да бъде по-добър от предишния и затова се стремя когато правя турнета и големи такива спектакли, всеки път да е различно и да е по-добра и да има някакви нови неща и визуално да е модерно и готино. Така че очаквайте до година нещо интересно. Една от последните ти песни е свързана с една много нашумяла тема, именно прегарянето или така наречения бърнаут. Ти минал ли си през него, какво можеш да споделиш и как успя да презаредиш енергията си след този период? Между другото, вчера забравих да изпълня, голяма грешка. Една от любимите ми песни. Наистина? Наистина, много ми харесва. Много се радвам. Тя е много концептуална песен. Аз много се кефа, че всъщност съм в такъв етап от живота си, от кариерата си. Не я обичам тая дума, но ще я използвам. Един такъв етап, в който мога да си пробвам различни неща, без да се притеснявам дали ще стане хит или такива работи. По-скоро направих една песен супер така импулсивно за квартала, в който живея и разбира се, кросната като тема с бърнаута. Да, преживял съм такова нещо преди повече от 10 години. Имах такъв период в живота си, преработване, бях се превърнал в контрол фрик. Исках да контролирам всичко, а това няма как да стане. И започнах да разсъждавам какво трябва да направя. Чисто физически дори почнах да ми изтръпва лицето от прегаряне, от преработване. И си казахме, това не е добре, защото бях на 30 и няколко години. Викам, имам семейство и би трябвало да се паза малко повече. Нали? И така направих някакви равносметки и как да кажа, научих се да делегирам повече на хората, с които работя, да се доверявам повече на хората, с които работя. И не само. И така, лека по лека успях да го мина този период. Не е приятен. Сега, разбира се, песента е забавна, лъчезарна е.
но проблема не е за подценяване. Не случайно я отворих като тема в тази песен, просто защото това е много често срещан проблем. Даже много често хората не осъзнаваме, че сме в такъв период. Мисъл, даже сега май е по-точно да се казва burn on, защото реално ти си вътре в тъй наречения бърнат, осъзнаваш, че си прегаряш, че си прегорял, че се преработваш, обаче продължаваш, все едно на автопилот. И това състояние се нарича burn on. Така че може би трябваше да се казва така песента. Бърно. Никой нямаше да разбере какво пее. Имаме прекрасната възможност всяка неделя да те гледаме 11-я сезон на Гласа на България. Кажи ми, какво е усещането да се върнеш отново на треньорския стол и можеш ли да ни издадеш малко тайни какво предстои да се случи? Странно, аз като седнах на стола след така 3-годишно прекъсване, все едно си бях тръгвал, такова беше усещането ми. Много обичам формата, защото е най-якият музикален формат в България, сме да кажа и в света, защото е уникален. Тази среща с нови таланти, нали, аз и там го казвам, че супер много ме изненадва всеки път колко добри изпълнители има и колко всъщност са крехки като възраст и колко всъщност имат опит въпреки това и са супер уверени на сцена. Тайни не мога да издам. Да, гледайте го всяка неделя, защото е готино и предстоят интересни обрати в шоуто, нови правила, както виждате непрекъснато има някакви промени. Аз реално като се върнах в Гласа на България имаше супер много бутони, ми трябваше малко време да се ориентирам, където да не натисна нещо грешно. Но готино е, много е забавно. Треньорите са супер, ние се познаваме с тях отдавна. С Дара не се познах толкова добре допреди Гласа на България. Супер съм изненадан от нея и много, много приятно ми е да комуникираме. Много се сближихме в формата и сме така приятели. То се вижда в шоуто. Правим си майтапи, разбира се, има закачки, но всичко е в рамките на добрия тон. Гледайте, наистина предстоят интересни неща. Няма нищо страшно в това да не се обърнат столовете. В смисъл, има много по-трудни неща в шоу-бизнеса. Това най-лесното и най-нетрудното е да не ти се обърнат в Гласа на България. След това започват трудностите. В смисъл, не е лесен занаят и по-скоро занаят е не точната дума. Не е лесна професия, но и не е за всеки. В смисъл, че преди всичко трябва да си много силен характер. След сбъдването на най-щастливото турне и уникално грандиозния концерт на стадиона Васил Левски, какво предстои да ни подари графа тази и следващата година? Записвам нова музика, не знам кога ще се появи на бял свят и под каква форма. Още не съм си избистрил концепта в главата. Замислям нещо голямо, разбира се, защото мен ме водят други неща, когато правя концертите. Смисъл, че искам да има някакво надграждане, да има послание, да има цялостна визия в шоуто, да има по някакъв начин концерт, големия, тъй наречен, или големите концерти да са по някакъв начин описващи определен етап от моя творчески път. И до сега всичките големи, които съм правил, всъщност са концептуални и са имали някаква линия, която върви, тъй като аз, освен че излизам на сцената, заедно с големия екип правим заедно всички визуални и сценографски решения и общо взето аз си го начертавам целият концерт като скеле, как точно трябва да бъде подреден, какво да се случва, каква да е стилистиката, дали да е по-минимализъм или да е по-природно, примерно цялото нещо, или по-анимирано си от етапа, в който се намирам в момента. Така че замислям нещо много интересно за до година, дай Боже да се получи. Ти си вдъхновител за много млади артисти, които те първа започват да се занимават с музика, които вече се занимават с музика. Какво би ги посъветвал? Да има искра, да има пламък, да има желание много силно. Не просто да си го казваш, аз съм роден за това, ами да го искаш с цялото си сърце, да се опитваш да бъдеш себе си, да намериш себе си. Това не са пак шаблони, клишета, обаче когато започвах, трябвало ми е време, докато стигна до тия изводи. Нали. Все пак и в друго време съм се развил. Искрата е най-важното нещо. Да имаш потребност да го правиш. И да не е просто защото искаш да се покажеш, да не е защото искаш да си известен. Музиката да те движи напред. Няма нищо по-важно от това за един музикант. Всичко друго са някакви второстепенни неща.
пари, слава, известност, няма никакво значение. Какво би пожелал на Брикпорт? Пожелавам ви да сте все така яки, да поддържате българската музика, българските банди, изпълнители, защото това е страхотно място във Варна, където ние обичаме да идваме и с желание се срещаме с публиката в The Brickport. Супер сте! Благодарим ти, че си част от семейството на Дабрик, а вие следете програмата, за да видите кои ще бъдат следващите ни гости. Добри.